Продължава инициативата, в която известни български лица застават пред фотообективен на Велислава Каймаканова в подкрепа на благородна кауза. Обединява ги желанието да помогнат на болни деца под мотото «Да оставим следи». Уникалните фотографии ще бъдат продадени на търг, а със средствата ще бъдат закупени кувьози. Аристократ от епохата на Възраждането, заобиколен от красиви придворни дами. Това е сцената от новата фотосесия на Владислава Каймаканова. Световно известният цигулар Васко Василев влезе в ролята на благородник. Благородна е и каузата на инициативата – да се закупи нова медицинска техника с парите от снимките. Всеки човек може да го докоснеш по някакъв начин, както музиката докосва всеки, така и каузата също. Васко Василев си пожела и други известни личности да използват своя авторитет в обществото за добро. Още от първия ден на кампанията неотлъчно до Владислава е и Христо Мутафчиев. Трябва ние като личности, социално и обществено ангажирани морално, личностите са опитаме да направим нещо от своя страна, не да чакаме само някой да ни свърши работата. А инициативата вече остави следи и в Карлово и Варна, където са закупени два кувьози.